Окей, струва ли ти се програмата като нещо, което наистина ще дигне продажбите и изобщо ще стигнеш до дохода, който ми каза? Не, по-скоро това, което ми се струва е, че ми звучи прекалено хубаво за да е истина. Добре, ако искаш, специално за теб мога да го направя малко по-трудно, за да се доближи до реалността. Искаш ли? Не. Може една гледна точка за това. Може. То ти звучи, защото ние говорим за нещо, което ще ти помогне да постигнеш резултати, за които ти мечтаеш, но до сега не си успял да ги постигнеш. Нали така? Да. Повярвай ми, човек, изобщо не е толкова хубаво. Защото за да постигнеш тия резултати, колко директен ми позволяваш да бъда? Колкото трябва. Ще ти скъсам газа от учене и от прилагане. А това комфортно ли е? Хубаво ли е? Прекалено хубаво ли, за да е истина според тебе? Не ми да, защото виж, разбирам те, че ти се вижда хубаво, защото в момента буквално ти показах как чрез дигането на уменията ти в продажбите да правиш пари, които си искал, да пътуваш там, където искаш и така нататък. И то е много хубаво, нали така? Но за да го постигнем, повярвай ми, ще трябва да направиш неща, които изобщо не си свикнал и ще са ти много трудни. Окей ли си с това? Да, така че дали е хубаво или е трудно, няма значение. Единството, което има значение, е искаш ли тия резултати. Защото човек, виж, ако ти си решен и искаш тия резултати, има ли значение, трудно ли е, лесно ли е? Има ли значение? Не. Окей, тогава коя е правилната стъпка? Действаме и ставаме добри в продажбите или чакаме нещо, което ни се вижда реалистично и чакаме и времето мина и така нататък? Искам да ставам добър в продажбите. Добре, дай тогава и да го направим. Айде да го правим. Айде, добре дошъл.